По-висока е на Неви оценката от тази на Халкина. 17,900 има Неви, 17,850 Халкина. Рускинята Мамун има 17,50, така че за Неви Не, много върви добра нагоре. оценка, много добро състезание прави тук Неви. Дай Боже да издържи до края още два уреда. Много често изпълнение на пируета. Тази също. Да, очакваме висока оценка, тъй като изпълни много добре съчетанието с стопка. Тези двете с Ризатинова направо са... Много добри пируети и фиксирани направи. Чисти. Скоковете и си се зачитат. Абсолютно. С изскокове. Не мисля, че Санюта е лирична като цяло гимнастичка. И аз за това не ми допада това съчетание. Не грабва, може би така, както би